Днес ще играе един малък мап построен от мен. Тоест има няколко вратини, минавам през тези врати, има босове. Тези босове се печелят празни айтеми и накрая бием Уидър, нещо малко по-опасно от Уидър. Първото препятствие. Първото препятствие. О, не ми даде каменен меч, нещо. Хубаво. Блейз. А, не. Не. Блейз род. Да правим вече. Добре, летя, левитирам. Но сега стигнахме до този бос. Искам малко да се регенна. Защото съм изявихли доста кръв. Да, регеннах се. Да сме с големия бос. Слайднес. Не е Влайднес. Удар ми стрела. Жалко. Значи. Стигнахме до айтем ревека. Тук има малко айтем преди големия бос. Тоест, дават преди каска тебе. Слагам тебе, ендърпените ми так. Ой, ще се излъжа. Често тук е нещо. Този е мощен. Бе, това е големия бос, този е мега мощен. Трябва да я чека. Това ми храна с... Тоест... Сега трябва да го налагам с мечите, ще ми деме раки. Кои са тия неща, които... Не! Приявайте ми. Бе... Сега се бием с последния бос и паузирам за малко. Стана бързо, не знам какво се случи, но ни телепортира. Даде ми тази брада, нов, още един лък. Ползвам се телепостах се на креатив за вида по-добре. 64 глави на Уитнер. Уникално. Сега се пусна с вървам. И да бия Уитнера. Целяване. И директно бе дроп, не знам с какво е свързано командни блокове. Добре, не е моя. И си държа едното темчето, което са ни. Тоест, сега трябва да чупа тази глава. Ето. И сега ще го създам. Леле, колко съм тъп. И къде я сложа? Чакай, Бягам! Един хит съм. Кой хора? Нещо ми става. Бягам! Асорт. Не. Къде си уйда? Той. Сега играем на зяпаница с Уидър. Не, Blindness. Не, аз умирам. Какво прави тотема? Тотема направо ни върна цялата кръв. Съм виждал толкова хора тотем. Тям на креатив ще убия. Видяхте ли какво направи тотема с госер? Реген. Значи не мога да бия уидари. Все пак имам тази брада, която ми дропна. Тази експлозия трябва да иска да много пари. И той ще изчезна. Къде си? Те няма.
това къщата. Хора, сега бяло и да ти. Сега ще искат бяло и да. Аз съм много тъп. Ще купя на креативно съм. Кехан изчезна. Айде да изчезна. Аз мисля, че защо не мога да кача видео. Добре, аз ще го кача. Не сега. 1, 2, 3.